Френската компания Peugeot разкри подробностите за концепта Exalt. Остават броени дни до представането на колата, медиите вече нарекоха дизайнерско бижу. Купето Exalt ще бъде показано пред света официално на салона в Пекин на 20 април. Концепцията Exalt ние представяме визията си за бъдещ седан, като в същото време отдаваме почет на френските автомобили от 20-те и 30-те години на миналия век, представят произведението си от Peugeot. Световната премиера на новия концептуален модел се очаква да покаже пред света продължението на концепцията Onix. Бъдещата дизайнерска идентичност на марката е демонстрирана в Exalt. Металните части на прототипа са от ръчно оформена стомана. Използвана е и специален текстилен материал, наречен Shark Skin – кожа от акула. Предназначението на този материал не е само естетическо. Той подобрява аеродинамиката и редуцира потреблението на гориво. Дължината на Peugeot Exalt е 4 метра и 73 см, височината е 2 1,31 метра. Максимално сниженият покрив не се отразява на комфорта в интериора на колата. Тя предлага атлетичен и изискан стил за 4-ма пътници и техния багаж. В интериора класическите материали, кожа и дърво са комбинирани с модерните дигитални уреди. Повечето функции са поверени на чувствителни на допири дисплей. Те са два. Горният е на информационно-развлекателната система, долният за системата PureBlue. Тя отговаря за климатизацията в купето. Всичко останало в него е подчинено на идеята за изискани естествени материали. Изборът на дизайнерите пада на абаносово дърво, въглерод и вълна. Прототипът е сравнително тежък – 1700 кг заради хибридното задвижване. Системата съчетава бензинови 1,6 литров двигател и електромотор, разположен на задния мост. Четирицилиндровият турбодвигател има 270 конски сили. Електромоторът добавя към тях още 70 конски сили. И така общата мощност на Peugeot Exalt става 340 коня. Електрическата тяга отговаря за задните колела, двигателят с вътрешно горене задвижва предните. Трансмисията е автоматична с 6 степени. Официалното представяне на Peugeot Exalt ще се състои на 20 април в Пекин.